Тук съм, бе. Шкафа, дами и господа. Аре, бъдете малко хора, бе. Не си ми косер. Не. Предлагам ви да пусне малко музика и да ви почерпя по едно. Или не. Гери, кукучко моя. Ела да ме утешиш. Мози. Квистия. Кой? Какво е тия дето се въртят около моя Дани? Тарам-тарам! Абе, къде е сестрата? Майко! Мисля да се нафиркам. А, давай!